Здрасти хора, аз съм Кръста Генерал. За камерата стои моя приятел Иван и също помощник. Така. Здрасти хора. Днес ще ви покажем къде можете да се вземете хеликоптери. Ето тук хора на едно Х. Ето тук. Така. И така хора, както гледате, тъхно място. И ето хора, там горе ще ви излезе един знак, кое копче да натиснете. И го натискате. Те ви излезат два хеликоптера. Ето я. Долу ние ще изберем, защото е по-готин. Така. Отдалечавате се и се обръщате. Той се спамва. Златен е този. Да. И започвате просто да си го канате. Ей тъй. Без да искахме, дойдохме тук. Да. Казахме си да видим, ще има ли хеликоптер, но като ни излезе този знак и вече Точно моят приятел Иван го намери. Благодаря на